Здравейте, аз съм Андрей Гочев. В днешния епизод ще обсъдим как ограничаването на пазара води до по-ниска продажна цена. За зрителите, които са запознати с икономиката, няма да ги връщам до 18 век или кривата на търсенето и предлагането от 19 век. Може би за повечето е ясно, че ограничаването на пазара, независимо дали то е от естествен или изкуствен характер, води до по-ниска продажна цена. Ще се опитам да внеса и нотка на хумор, затова съм използвал този хумористичен епитет криватен брокер, който чух във Варна, но изглежда и в Бургас някои го използват. Не знам защо ги наричат така, може би защото се опитват да се легнат из двете страни. Нямам представа, трябва да питате някой полигамен брокер. Но в последно време се наблюдава тенденция и големи агенции да работят на този принцип, който примерно в САЩ е нелегален, така че може би е хубаво да се замислят. Когато примерно брокера го предлага само на 20% от потенциалните купувачи, той ще получи много по-малко предложение, отколкото го предлага на всички. Голяма част от частните лица са интелигентни и в даден момент осъзнават, че не е най-добрият начин да работят без брокер и се свързват с някой, за който са чували добри отзиви и ще им защитава интереса, като проверява документите, информира ги за пазарните цени и им показва скрити дефекти. По този начин, брокерът, който работи с всички брокери, достига до още повече потенциални купувачи и респективно получава повече оферти. Така продавачът получава справедлива пазарна цена и купувачите получават достъп до целия пазар. Ще посоча два примера, в които ограничаването на пазара ощетява и продавача, и купувача. Примерно, когато апартамент е близко до детска градина, младо семейство, което очаква дете, най-вероятно би разширило бюджета с около 2000 евро, за да купи аналогичен апартамент близо до детска градина. Или семейство търси южен апартамент. Те биха разширили 2-3 хиляди евро от бюджета си, но да бъдат в южен апартамент. Когато купувачите не са ограничени в избора си, те могат да намерят желания дом, а продавачът да получи справедливата пазарна цена. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала. Благодаря!